да започна влога, бих искала само да спомена, че това видео, като цяло влога, съм го снимала преди 1 месец. Мисля, че почивката ни до Барселона беше между 6 и 13 юни. Затова са така по-стари видеята и идеята, която съм имала, когато съм го снимала тогава, не си я спомням толкова добре в момента. Но това няма проблем, защото реално влога там го снимах на немски. Исках да почна канала на немски. Но реших, че все пак ще бъде на български. Най-вероятно ще направя voice-over на цялото нещо, за да може реално да обърна немското аудио в българско. Така, не знам на колко части ще стане, но най-вероятно ще слагам това видео отпред, преди да започне всеки един от влоговете, за да може да се знае. Барселона е най-любимо ми кътче на този свят. Обожавам Барселона. Тук има всичко. Всичко. Най-вече добра енергия. Посещавам Испания за 3-ти път, всъщност Барселона за 3-ти път. Не съм ходила в други градове в Испания, но много харесвам Барселона. Всеки път оставаме при едно наше приятелско семейство и много ни харесва като цяло. Всяка година съм готова да ходя там отново и отново. Първия ден нямам какво толкова интересно да ви покажа, най-вече се разхождахме по магазинчета. Ето това е моето място. Аз просто съм обсебена с планери. Не знам дали само аз съм така, но ето сега ще видите и този огромен букшоп, в който аз се влюбих. Просто беше огромен. Аз съм луда на тема книги. Мога да чета абсолютно всеки ден, 24 часа в денонощието. Това е просто една от обсесиите ми. Ето това е едно от първите ни местенца, на които си правихме снимки. Само че не говоря за тази снимка, а по-скоро за тези.
Ако ходите в Барселона, или мисля, че ги има не само в Барселона, но и на други места, задължително посетете Honest Greens. Правят страхотни салати и различни други ястия, така че много ще ви хареса. Но предимно салати. Понеже свърших книгата си, която бях почнала в самолета, преминах към тази, която ми даде Маги, момичето, с което останахме в Барселона. Тук разправям на немски как ще ходим на един фест, т.е. Луна парк. Да, аутфита ми не струва. Аутфита ми не струва и 5 пари, но е важното да не ми е студено. Dos preparados, preparados. Atenti, a la una. Оле, кой ще спечели сега? Стрежавай. Кане la bola. Tri. Al ataque. Corre, Carmelito, corre, que te pillo. Venga, ahora que va a conseguir aquí volverá la cosa de Camel, la vuelta. La tornada matadora numero al 3, así la Z al 2, la Mel al 17, la Canachita va a 14, al 2 al 4, al 3 que por delantera, va que va la primera, al set també que vol repetir, gràcies al 27, va que ve el 17. Ами, това бяха видеята от първия влог. Надявам се да ви е харесало и до скоро!